Никога не съм си правила по-лесен блоуаут. Както виждате, косата ми е изключително права и цял живот все така си ходя. Но от около половин година насам определено съм в моята къдрава ера. Именно за това през последните месеци непрестанно експериментирам с различни методи за къдрене, различни подстрижки и общо взето всичко, което може да ми даде повече обем, текстура и движение. Реално така се появи и идеята за самите wavy ролери, от неистовото ми желание да съм къдрава в този живот. Методът, който сега ви показвам, е може би най-лесният и най-бързият, който съм пробвала до сега. Не изисква почти никакво усилие, а резултатът сами ще се убедите в него след малко. Това, което най-много обичам в тези ролери, е свободата да мога да къдря косата си там, където пожелая, без да се притеснявам как изглеждам междувременно. Часа е 6:30, оцеляхме на плажа при бруталния вятър. Дайте да видим какво се е получило, след като съм стояла около 6 часа с ролера на главата. Непокътнато. Моля. Човек. Какъв е този обем? И с един ролер е одобрено от мен, човека с най-правата коса на света. Тя от мен.